Здравейте, уважаеми приятели на българската нумизматика. Вие сте с Нумизматика България и с мен Георги Стоянов. В днешният епизод ще говорим за нещо различно от монетите. Различно, но и близко. Или за плакетите. Плакетите, които са отсечени от българският монетен двор. Ще ви покажа един екземпляр, който намерих на западен пазар и вече е при мен. И все по-често в следващите епизоди ще става дума и за различни неща от монетите, които събира всеки един. Поне при мен е така. Освен монети, започнах да колекционирам и жетони, плакети, неща, които са близки, както и по-далечни неща, но общо взето всеки един нумизмат за мен е и колекционер с по-широк диапазон. Колекционер, който му харесват различни старинни неща. Започнем с днешният епизод, а именно с епизода за плакетите, които са отсечени от монетния двор. Началото, какво е значението на думата плакет според тълковния речник? Това е релефно изображение на почетен знак, емблема или надпис по тържествен повод. Той е художествено изработен върху метална повърхност, като обикновено тази повърхност е с кръгла форма и се връчва като знак за признание за заслуги на лица или организации. В случая днес ще се концентрираме на плакетите на българският монетен двор. Наскоро се здобих с този, който виждате на вашите екрани. Закупих го от западна държава. Допреди търга не бях виждал такъв плакет и именно за това се съгласих да заплатя една немалка сума и този плакет вече е при мен. Проверките ми по интернет, за да науча нещо повече, не доведоха до нещо съществено и така реших да пиша на монетния двор, а оттам ми отговориха, че тези плакети не са се продавали, а само са били подарявани, но нямат сведения за това какъв е бил тиражът, колко са подарени в България или в чужбина. Какво може да видим на този плакет? От едната страна е лъвската глава, която е емблема на институцията и надпис на български монетен двор и на английски Bulgarian Mint, което означава български монетен двор на английски. От другата страна имаме релефни изображения на 9 български монети. В средата е 1 лев от емисия 1992 година, като то е единствената монета, която е била в обращение и е изобразена на този плакет. Около него най-отгоре е разположена монетата с храм-паметник Свети Александър Невски от 1994 година. Следват 10 000 лева с изображението на Десислава от 1993, орела от серията Защитени животни 1992 година, корабът Радецки също от 1992, 50 лева от 1994 година, които са отсечени по повод 100 години гимнастика в България, Народното събрание от 1993 година, мечка с мечетата от 1989 година, която всъщност е и най-старата монета изобразена на този плакет. И накрая имаме Теодор Стратилат от 1993 година. По изобразените монети може да изкажем предположение, че този плакет е произведен в първите години на демокрацията през 1994 година или година по-късно. Другото предположение е, че е раздаван на големи клиенти от Западна Европа и на малцина такива в България. До сега разговорите ми с нумизмати също не доведоха до нова информация, защото не срещнах такъв, който да е виждал или да има такъв плакет. В аукционните сайтове открих няколко вида плакети на монетният двор, освен на този, който ви показах. Те са отсечени по повод годишнини на монетния двор. През 1982 година по повод 30 годишнината са отсечени плакети, на които има изображение на монети, които са в обращение в този момент и колонка, а от другата страна отново
имаме надписите Български монетен двор 1952-1982 година, както и лъвската глава, емблемата на двора. През 1977 година, по повод 25 годишнината, е отсечен много красив плакет, на който отново имаме релефни изображения на монети, сред които са тази на Раковски, както и на Георги Димитров, на левчето за Априлското въстание и на други световни монети, като тогава плакетите са изработени и от няколко различни сплави. Освен тези плакети, за годишнините на монетния двор са изработени и няколко вида значки. Другите интересни изработки, свързани с монетен двор, са метални плочки във формата на визитни картички с телефоните, имейлът на българските държавни производители на монети. Подобен на тази визитна картичка е и кръгъл жетон на монетния двор с адрес и телефонните номера. На един от плакетите лъвът стои над надпис "Стопански комбинат, монетен двор и ценни книжа". Естествено, там са отсечени и множество други плакети и жетони по всякакъв повод. Популярни са такива на БНБ, както и плакети, известни на български артефакти, които са отсечени на жетони и са предлагани от музеите за продажби. Това бе днешният епизод за плакетите на монетният двор. Надявам се да ви е било интересно. От мен, Георги Стоянов, всичко добро. Радвайте се на българските красиви монети, плакети, жетони и банкноти.